Господин Шалапатов, от известно време разследвате сделката във връзка с една сграда до училище Христо Смирненски. Да. Доста време работите вече по този казус. Да припомним още веднъж казуса и какво е установено до този момент. Еми, нека да ви кажа, наистина, тук, според мен, имаме една сграда до училище Христо Смирненски. Заченото, сградата същото е заченето в грях, така мога да кажа най-общо, тъй като през 2001 година има заповед на кмета на общината за търг с оценка на оферти за продажба на метален павилион с размери 22,50 на 10,20 с честна тухлена зидария на цена 5293 лева. Това е обявата, няма никакъв адрес. Трябва да се продаде един метален павилион. Ето, заповедта е тук, после може да се заснемете. По-нататък, кмета на общината обявява Никола Тодоров Джанков, спечелено за 5900 лева този павилион. Само да уточним, павилионът е бил продаван на търг. На търг, само метален павилион, без да се обозначи нито парцел, нито улица, нито адрес, нищо. Продава се метален павилион. Така. И това нещо с заповедта на кмета от 2001 година, от 14 ноември, е определен Никола Джанков да че печели търга за този метален павилион. До тук толкова. После, какво следва по-нататък? Процедурата на 18 ноември 2002 година в град Хасково се случва договор между кмета на общината и Никола Тодоров Джанков. Договор за продажба, за покупка-продажба на този павилион. Само че, какво става тук? Вече, от продажба на метален павилион, нещо друго се получава. Слушайте, продавачът продава на купувачът правото на собственост върху метален павилион, бедно с отстъпеното право на строеж върху терена, находящ се парцел 4 и така нататък. Тук вече се появява отстъпено право на строеж. Тук никъде няма отстъпено право на строеж в тези обяви. Имаме също един павилион и тук вече става въпрос и за двора, конкретизация и така нататък. Продаваме вече нещо друго се получава, купува. Едно се продава, пък друго се купува. С този договор така излиза. Има едно удостоверение приложено към този договор, когато се случва сделката, за данъчна оценка, която е от около 23 000 лева. Данъчна оценка 23 754 лева. В пъти по-малка от постигната пазарна. Имаме едно затише, 10 години. И някъде 2013 година имаме продажба на търговски обект от този Никола Джанков на фирма Арис 2002. Продаваме 220 квадрата. Тя еволюира това нещо. Вече не е търговски обект, не е павилион, няма нещо друго. Тук имаме сграда за търговия. От това писмо кмета на общината издава заповед за продажба на този терен, тъй като по закон собственика на сграда, той точно така пише, собственика на сграда, построена върху земя, общинска земя, има право да закупи земята под нея. На цени, които са нормирани от общински съвет, или там е 100 лева на квадратен метър. И тук вече имаме един договор от 12 февраля 2014 година, с който вече се узаконява всичко това, тази сага от зачената от 2001 година порочно и така нататък сградата, се продава вече земята на фирма Арис 2002 от общината, получава тази земя и на която вече тя може да строи каквото си поиска. Ако съответно има разрешение от общината. Но ние знаем какво се получи там в много няма съответствие на разстоянията, са много кратки, малки между физкултурния салон и сградата, някъде около половин метър, беше един метър разстояние и така нататък. Има някакви такива архитектурни недоразумения, които са направени. Но всъщност имаме какъв е проблем? Всичко това да речем, че е закон, че са изтървани и така нататък. Но доколкото знаем, земя, която в двора на едно училище е публична общинска собственост. А знаем, че разпоредителни сделки в публична общинска собственост не могат да се правят по никакъв начин. И сега какво откриваме тук?
Има два акта за частна общинска собственост. Един акт е от 10 февраля 2000 година и другия акт е от 29 юни 2010 година. Но и за двата акта, прехвърлянето им от публична общинска собственост в частна, няма решение на общински съвет. Какво става? Или тази земя не е била никой път общинска, за да се издат такива актове, каквато е тезата, предполагам, на тези, които са издавали актовите, или трябва да има решение на общинския съвет за прехвърляне на тази земя от публична в частна. Каква е последната информация, която се открива тук в архивите на общината във връзка с тази земя? Сега, ние направихме една проверка заедно с органите на полиция и така нататък. И защото като видяхме, че този акт за общинска собственост в регистъра, точно, нали, не точно този, но акта, който е в регистъра, е много светъл. Единствено този акт, който в книгата, където са защити, този е бял. Значи, тя същит допълнително е приложен. Така. После има още една книга, в която е регистър. Това също е регистър с актовите. Но където са вписани имотите и при проверка, там видяхме, че има под текста, където е описан този акт за общински собственост 2000 година, видяхме, че има с коректор заличено друго написано. И какво? При експертизата от органите, какво се установи? Освен също така, че в регистър са вписани актове общинска собственост за 2000 година, така писан графа, чието първоначално съдържание било заличено с коректор. Изготвена била експертна справка номер 9, която се установява, че заличеното с коректор съдържание е 228,20 парцел, 4 масив, 107, землище село Стойко. Установено е, че този парцел представлява нива с площ 1000 декара в местността Калиселике. Частно общинска собственост 6 януари 1998 година до 22.3.2000 година. Там в регистъра има описан друг акт. И на базата вече, тъй като трябва по някакъв начин нещо да се узаконява, това нещо да се впише в срока, който трябва да е издаден, да се впише, тъй като няма какво да правим допълнително най-вероятно, е заличен този акт и в него е вписан този акт. Ние сезираме тогава полицията една година имаше предварителна проверка и наскоро излезе, че всъщност не мога да... трябваше да се направи експертиза, цялостна експертиза за акт с почтен 313 за издаване на документ с невярно съдържание, игнорирах се другите фактори и така нататък, но всъщност проблема е, че наистина тук тази земя според тази карта до 2010 година, ето тук много добре пише, това е от кадастъра, 2010 година пише, скицата е валидна към 11.3.2010 година. Ето го тук, сградата, която е, 2010 година, се е двора на училището. Значи, това, всичко, което ние си говорим за тук, е само така общи приказки. Някой се е правил някакво свободно съчинение.